Добро утро от мен, Биляна Гавазова. Днес в рубриката Чети етикета ще посветим темата на празника. Честит празник на българската просвета, култура и писменост. Ще говорим за младите хора, за това дали вече тези, които се връщат у нас, стават повече в сравнение с тези, които заминават. Без да губят ценно време. Сега за това ще говорим с Зорница Русинова, заместник министър на труда и социалната политика. А малко след това ще видим един много хубав репортаж на колегата Леда Цветкова с успели българи, които са се върнали от чужбина и са предпочели родината си. След това ще чуем позицията на бизнеса и на хората, които предлагат варианти за връщане у нас. Заповядайте, госпожо Русинова, при нас. Честит празник! Радвам се, празник, че сте при нас. Надявам се с хубави положителни новини. Факт ли е тенденцията, която виждаме, че очертавате вие на вашите кариерни форуми, че броят на младите хора, на българите, които са завършили в чужбина, се връщат и те стават все повече и повече? Честит празник! В днешния ден инициативата, която стартирахме през тази година с млади хора и с българските работодатели, е едно от доказателствата, че човек, когато има добро образование, това е най-сигурният път към високите доходи. През тази година започнахме една малко по-различна инициатива. Между 6 и 7 хиляди са младите хора, които учат в Германия в различни университети. Около 6 хиляди са тези, които учат в Великобритания. И заедно с българския бизнес решихме да предложим не само конкретното работно място, но да направим и едно малко по-пълно представяне на какво означава да работиш в България, какви са тенденциите, какви са ангажиментите, които държавата е предприела и какви са прогнозите. Защото един млад човек, за да може да избере как да завърши, след като завърши образованието си, на къде да тръгне, каква да е кариерата му, взема предвид различни фактори. Не само заплатата, но и начина на живот, възможностите. Все пак заплатата наистина е важна. Казвам, разбира се, като човек, който наистина работи, така, сравнително млад е, хайде да не се определяме, но важно е за всеки един от нас, независимо от възрастта. Средна работна заплата, нека да сравним сега България, Великобритания, Германия. 1165 лева с тенденция да се увеличава вече. Това са данните на националната статистика. В момента е малко над 1200 лева. За градове като София е близо 1600 лева средната заплата. Великобритания обаче, вижте, над 5000 лева. Всички тези суми сме ги обърнали в левове, за да е все пак по-разбираемо за нашите зрители, да могат да... Нали, има и паунд, има и евро тук, но Великобритания над 5000 лева. Но не трябва да забравяме, че в момента... Германия близо 10 000 лева средна работна заплата. В България в момента средните заплати растат между 10 и 12%, а в сектори като IT сектора, там е над 18%. И България е една от 10 страни членки в Европа по най-бърз темп така, на нарастване на доходите. Ще покажем сега на нашите зрители една съпоставка. Ще видим една заплата на IT специалист от IT сектора. България, Великобритания и Германия, да видим колко взима бруто, нето и въобще колко пари му остават свободни, за да харча след всички удръжки, точно разходи. Точно така, защото когато говорим за възнаграждение, трябва да имаме предвид и всички останали разходи, които вървят към една заплата. България е страната с най-ниските данъци. Независимо от това какви са доходите, имаме плосък данък от 10%. В страни като Великобритания и в Германия, данъците вече на високите ставки, там когато човек взема доста по-високи възнаграждения, варират между 30-42%. Да погледнем сега, за да обясним данъци на хората. Другата България, важна... 3500 лева бруто, нето 2330. След като се преспаднат осигуровките, да, виждате, че доста по-високи са осигуровките. Другата така разлика между до България и голяма част от останалите страни членки е, че вноската, която работника трябва да плати в осигурителната система, е доста по-ниска. Около 12-13%, в Германия е около 15%. Отново сега виждаме остатъка. Преди малко, вероятно, нашите зрители успяха да видят, че в Германия наистина след всички данъци и удръжки, там сумата спада най-сериозно. И ако много сравним... Големи. Да видим сега остатъка. Нека да видим остатъка. Ако сравним от тук нататък обаче качеството на живот от гледна точка на цени на найеми, цени на жилища, разходи за ипотечни кредити, цени на детски градини. Не трябва да забравяме, че в София метрото е най-евтино в Европа. Ето виждаме сега цените на найемите и жилищата в София, че... Лондон и Мюнхен. Виждаме каква е разликата. Тоест, вашата теза е, че нашата теза е, че един млад... много по-високи. Много по-високи са. Един млад човек, който е завършил IT образование или в сферата на финансите,
финансите. Това са секторите в момента с най-бърз темп на нарастване на заплатите. Може да има много добро кариерно развитие в България. Не само защото в България един млад човек много бързо минава през кариерната стълбица. Нещо, което е по-различно за традиционните икономики. Дали е много добре, това е друга тема. Това е добре, това е един добър стимул за един млад човек. Но всеки един млад човек, който е завършил високо и качествено образование, е добре дошъл във всяка една фирма. Нашите прогнози в Министерството на труда... Колко българи сме върнали? Хайде да кажем... За миналата година българите, които са върнали, са малко над 16 000. И всъщност миналата и предишната година са годините, в които имаме почти изравняване на хората, които са излезли да живеят извън България и хората, които са се върнали. От около 30 000 човека, които миналата година са се върнали, 16 000 са студенти, които са завършили. Много ви благодаря за тази информация, за тези данни. Бързам, за да покажем ни репортаж на Леля Цветкова. Обещах ви, че ще ви срещам с известни наши българи, които са намерили стимула да се върнат в България. Те са зареждащия пример. След това ще чуем ни бизнеса и представителите на кариерния форум, които работят много с нашите младежи в чужбина. Но нека първо да видим репортажа на Леля Цветкова. Първите си крачки като лекар, доктор Кристина Чачева, която е специалист по пренатална медицина, прави в университета в Бон. След дипломирането, кариерата ѝ се развива стремглаво. Специализира и заема висока длъжност в клиника в Германия. Бях шеф на пренаталната диагностика на голяма клиника в Хамбург. Имах възможност да остана там, ако пожелая да стана шеф на клиника. Но това е абонамент за проблеми, така че човек добре трябва да си помисли дали иска да го работи. След повече от 8 години работа в чужбина, доктор Чачева взима решение да се върне и да работи у нас. Носталгията ме накара като цяло, а и начинът на живот в Германия е доста по-стресиращ от начинът на живот в България, колкото и трудно човек може да си го представи. Наистина е така, начинът на работа, начинът на живот е много по-натоварващ. Има си един много хубав разказ на Хайтов, ако сте го чели, Дърво без корен. Ами така си е. Като си израснал някъде в една държава и на възрастни години отидеш в друга държава, винаги се чувстваш дърво без корен. Признава, че решението не е било лесно, а успеха си в България дължи на много труд. Това е производно на времето, в което сме родени, от една страна. От друга страна ще отидат доста хора, ще се върнат от тях някои и в България ще започнат нещата, се случват както трябва. Ако се върнете след като сте взели специално, след като сте научили нещо специално и може да го въведете тук и да го върнете, за да го има и в България, ще бъде прекрасно. Да живееш в България е хубаво. Има хора, които се връщат. В нашата болница има вече доста. Има и още една колежка, която работи в родилно отделение, която също е била доста години в Германия и също се е върна. Има за какво да се връща човек. Американската мечта за Захари Карабашлиев започва през 97-ма година. Заминава за Съединените американски щати през виденовата зима. Мечта е да стане писател и да се развива. Спомня си, че тя била най-сивата зима. Ако трябва да я озаглавим, може би е щяла да се казва 100% сиво, по подобие на романа му. Аз исках да пиша, да съм писател, да пиша книги. А в България нямаше книжарници. В Варна имаше една единствена книжарница. Как можеш да си писател, как въобще можеш да имаш мечти да пишеш, да издаваш книги, ако няма книжарници? След успешна кариера в щатите, преди 5 години прави избора да се върне окончателно в България. Но и преди това книгите му се продават успешно у нас. Пише сценарии, а по текстовете му се играят пиеси. В известен смисъл аз никога не съм си тръгвал. Човек може да се чувства добре навсякъде. Въпросът е в кой момент се чувстваш достатъчно добре, но и полезен. Имаш един момент, в който осъзнаваш, че ти можеш да си по-полезен там, откъдето си. А младите, които стоят пред труден избор, съветва. Да заминават, със страшна сила да заминават, да учат в чужбина и да учат и да се налагат и да успяват, но през цялото време да имат България на ум. Нивата на познания, които могат да достигнат там, тук може би не са им на разположение, но възможностите тук са много по-големи от възможностите, които ще имат там.
А около себе си има все повече примери за това, че младите хора се завръщат. Как да ги мотивирам с това, че те работят професия, която тук има реален принос и, нека да кажем на английски, импакт, въздействие върху, върху умовете и сърцата на, на читателите. Много вдъхновяващ репортаж на Леля Цветкова, много зареждащ. Продължаваме разговора с Ангел Игнатов от Български кариерен форум. Добро утро. И с Иван Велков, член управителния съвет на Българска стопанска камера. Честит празник. Честит празник и на вас. Думите са много важни, както чухме в репортажа, има страхотна сила и въздействие. И бяха много хубави. Въпросът е обаче, каква част от българските младежи наистина усещат тази емоция, която чухме преди малко? Малко се пошегувахте, че със сигурност една част от тях ще се върнат поне за море, ако не за да останат да чисто работят. Чисто емоционално, но аз съм убеден, че няма българин, който да не остава привързан към, и към роднини, и близки, и приятели, и всичко, което представлява България. Всеки един човек живял, учил или работил в чужбина. Но дали тази емоция е достатъчна човек да реши, че тук ще е място, в което и професионално, и житейски ще проведе остатъчната част от живота си, е много спорен въпрос, защото състезанието за това става все по-сериозно и не само в европейския глобален мащаб. Съгласявате ли се и двамата с това, което казват и от Социалното министерство, че се увеличава броя на младите хора, които се връщат? Какво показват вашите данни? Да, със сигурност през последните години, поне от моя гледна точка покрай кредитните изложения, които организираме, интереса към работа в България и фактически хората... За каква работа по-конкретно? Например, с каква кариера се завръща тук или с какъв профил се връщат младежите основно у нас? Честно казвам, сравнително разнообразен. Традиционно IT сектора, разбира се, е привлекателен за българите, за всички българи, но също така от нашите изложения последните години имаме много интересни примери на хора с икономически бизнес профил, които се завръщат и започват работа в големи компании, които нямат нищо общо с технологиите. Господин Велков, обаче бизнесът казва, че има дефицит, има проблеми на пазара на труда и може би вие имате 4 деца, 3 от които учат в чужбина. Детайл, но вие имате личния опит също така. Те искат ли да се върнат след това и да работят в България и да продължат живота си в България? В Българска стопанска камера периодично правим изследвания, които доказват и показват всъщност статистически обективната картина. Всичките тези пожелателни заглавия, които периодично се появяват в българската преса, че се връщат българите, наистина се връщат в сравнение с минали периоди, в които пък само заминаваха. И това е нормален процес и силно се съмнявам, че това е заслуга на, кажем, нормативна уредба или политика. Но проблемите? Проблемите са, че има редица сектори в българската индустрия и икономика, които изпитват и продължават да изпитват огромен недостиг на квалифицирана, мотивирана и професионална работна ръка. И тези примери, да кажем, 16 000 човека на година са изключително малък. Дори да е истина тази статистика, която може да бъде естествено доказана най-вероятно с конкретни цифри, в никакъв случай не задоволяват нуждите на растящата и все по-търсеща професионалното българска икономика и индустрия. Това е факт, който няма как да не отбелязваме, въпреки празничния ден. Моите, да кажем, деца, ако трябва да се върнем натам, те в момента са в такава възраст, че търсят максимум, който може да получат от една професионална среда академична, която не само, че ги теоретично подготви, както традиционно, а и ги готви с практически умения за бъдещите им занимания. Каква е големия дефицит в България? Липсата на практически опит, докато още си студент. Това прословото дуално образование. Тези професионални кариерни развития, които едно професионално образование може да даде, които естествено има подобрение в тази материя, но в никакъв случай настоящите млади хора не са готови за нуждите на пазара на труда. Вижте малко информация, данни, които ни предоставя господин Игнатов. Всъщност за топ-3 най-предпочитаните държави от нашите български студенти, това са Великобритания, Германия и Холандия. Дали сме и България, нали, като сравнение. Това, което ми направи впечатление, понеже виждате и таксите за обучение на година, е, че у нас може да стигне таксата до 8000 лева на година и дори да е по-скъпо, отколкото в Германия или Холандия. Така да ли се оказва? Да, така се оказва. В България реално явно има два варианта да учиш. Единият вариант е да учиш така наречената държавна поръчка, другия вариант е да си плащаш. Ако искаш да си плащаш, таксите поне в Софийския университет и в Техническия стигаха до 8000 лева, като варират спрямо специалностите. В Холандия таксата се определя, се фиксира от държавата всяка година. Тя е
толкова в момента и с там разликата между специалностите е по-малко, в другите държави е фиксирана за всяка... Въпросът е какво получават обаче от образованието и дали всъщност избора на чужд университет винаги е най-добрият и по-добрия вариант от българския, например. Честно казвам, не мога да твърда нищо за българските университети, понеже и аз съм завършил в чужбина, но поне така от неформални разговори... Аз съм завършил в България, останах една единствена, всички вие сте завършили в чужбина. Аз съм преподавал български университети и мога да кажа от първа ръка, че таксите и дори силно мотивираните и на моменти блестящи български преподаватели, които се стараят в дефицита на условия като ресурси да правят максимум за това, което е възможно, не е достатъчен за съвременния млад човек, който спокойно може да си извади смартфона и да провери какво може да получи. Понеже вървим към финала, много ми се иска да завършим така оптимистично и с празнична нотка. Наистина по едно изречение. По едно изречение подкрепям това, което каза господин Карабашлев във видеото преди малко. Факт е, младите хора трябва да се постараят да вземат възможно най-много от ситуацията, в която се намират, дали ще е в чужбина, дали ще е в България, да научат всичко, което могат и им пожелавам наистина да успеят да намерят своето място в България. Господин Велков. Пазарът на труда, съвременният начин на живот, все по-забързаната и динамична състезателна атмосфера, в която всички ние трябва да се научим да живеем, е една и възможност за младите да успяват да се състезават по най-хубавия възможен начин своите връстници от цял свят. Но това, което е необходимо, българските власти, местни, изпълнителни, законодателни, да намерят още повече възможности и ресурси да направят този процес и това състезание печелившо и за българския бизнес и българска индустрия, защото това ще е основата за бъдещето. Много ви благодаря. Много ви благодаря за това участие и хубав празник. Дано да е вдъхновяващи за вас. Да е вдъхновяващи за нашите младежи, за нашите деца. Благодаря ви, останете с тази сутрин и ни пишете на chat.etiketa@klombobtv.bg.